Така, здравейте! Надявам се, че хората, които гледат това видео, сте добре. А, Забравих какво ще да кажа. А, Понеже днеска се замислих и реших, че може би хората имате нужда от любовно четене, да разберете всъщност дали човека, който харесвате, ви харесва обратно и дали ще направи крачка към вас. Така че ако харесвате някой, това видео е за вас. Ще има 3 групи. Надявам се, че ще намерите поне една, която да резонира за вас. Така, изберете си просто число 1, 2 или 3 и ще се видим на избраната от вас група. Така, вариант номер 1, здравейте, това е вашата група. Не знам какво да ви кажа. Намислете си човека, който ви интересува. Помислете как той изглежда. Помислете си за гласа му. Ще видим така. Първо ви изтеглям една от тези карти. Сега ще ви изтегля от специалните сексуално-любовни карти, които няма да мога да ви покажа, защото са голички. И ще ми правят силно проблем заради тях. Така, какво се случва в любовта при хората, избрали вариант номер 1? Аз ще ви направя нещо като кратка идентификация, за да може да сте сигурни. Не може да сте сигурни дали резонира за вас. Защото ако не резонира, няма как да очаквате, че това, което ви казвам, е вярно. Така. Така, група номер 1 я първо с идентификацията. Възможно да сте зодия Рак или да сте някакъв от водните зоди, но дори да не сте, няма значение. Или възможно е човекът, за който питате, всъщност да е някаква водна зодия. Да знаете, че това е за необвързани. В смисъл, най-вероятно всички групи ще бъдат така, но да знаете, че ако сте обвързани, това надали е групата за вас. Я да видим какво ще може да кажа, за да се познаете. Ако сте жена, възможно да ходите, момиче, възможно да ходите много с вързана коса. Да знаете. Възможно да ходите много с вързана коса и да знаете, че за човека, който питате, това му прави впечатление, или обратното, вие харесвате жена, която ходи често с вързана коса. Така, тук аз не мога, нали, да ви покажа картите, но във всяка една карта, в случай на една, се виждат женски гърди, така на показ, така че възможно да имате големи гърди или човек, който питате да ви харесва гърдите. Така, я да видим. Така, вие сте, вариант номер 1, вие сте изключително емпатични хора. Много сте емпати, буквално сте емпати, да знаете, че другия човек това нещо го знае. И не искам да казвам, че се възползва, но да знаете, че ако има нужда, аз също с тази карта мога да ви покажа, то в нея няма. Че ако има нужда, може да се възползва от това, да знаете. Имайте едно на ум, да не давате повече, отколкото трябва да давате. Така, какво ще... Да знаете, че този човек, за който питате, не мисли много за вас, честно казвам. Вариант номер 1, вашия човек не мисли особено много за вас. Някакси, не знам, не е насочила енергията си към вас. В смисъл, има неща, които харесва във вас. Някакси са повече физически, смисъл не... Докато възможно е
Вие група номер едно, вие искате, ето като тези двама, аз ще закрия тук. Вие искате, прекарате изключително много време с този човек, вие искате да вършите някакви обикновени задължения заедно, да прекарате време заедно, правейки каквото и ще да е. Каквото и ще да е. Да знаете, че може да имате доверие. Може да имате доверие на този човек. Той пази тайни. Той е дискретен. Вероятно и вие. Всъщност, знаете ли къде е проблема? Вариант номер едно. Всъщност, този човек в действителност има чувства към вас. Действително си има чувства към вас. Просто не мисли постоянно за вас, защото човек си има някакви там други неща. Може би някакви проблеми, не знам. Но това не означава, че всъщност не ви харесва. Защото вашата главна карта, която изтеглих, карта номер 34, способността да получаваш, получавайте. Ето къде е проблем. Вие давате супер много, вие сте изключително емпатични, както вече казах. Вие давате и искате да дадете най-доброто от себе си, най-добрата грижа, която може да дадете. В крайна сметка вие оставате винаги захвърлени, чакайки някой нещо да направи. Ако искате този път да е различен, просто спрете да давате. Както този човек в момента си е дръпнал енергията от вас, дръпнете си я и вие. Дръпнете си я. Аз съм сигурна, че имате по-интересни неща да правя, колкото да мислите за този човек. Но нищо, нека все пак видим. Всъщност аз ще използвам Таро. Не оракул този път, ще използвам Таро. За да видя малко повече относно намеренията и чувствата на този човек към вас. Но иначе да, най-важното, дръпнете си енергията, задължително. Кулата. Аз ще ви я покажа. То всъщност се вижда, де. Аз така я сложих, че тя се вижда. С О Пентакли, този човек материално може би има желание да ви даде. Влюбените. Но обратно. С О Пентакли, ще ви го покажа как изглежда. Този човек има желание да ви дава. Има желание да ви дава. Всъщност там е работата, той иска да изгради повече за себе си, за да има какво да даде на вас. Обаче, не. Вариант номер едно. По-добре се откажете. Защото честно да ви кажа, като виждам тази отвратителна кула тук, с влюбените наобратно и с шестица жезли наобратно, да знаете, че този човек вече е абсолютно готов да се възползва от вас под всякаква форма, да ви накара да го чакате, за да ви даде нещо, което може да си вземете сами. Не. Издали сте си много жестоко картите. Вариант номер едно. Той човек знае, че вие ще направите всичко с него, защото вие сте му показали, че ще направите всичко с него, че ще го чакате през всичко, колкото време е нужно, така че той ще се възползва от това. Той вече се възползва от това. Така че не, вариант номер едно, не. Не този човек, не. Стойте далеч от този човек. Върнете си енергията, ако искате да видите какво ще стане и после може да се съберете с него, но честно да ви кажа, аз смятам, че ако един мъж или една жена мисли, че може да се възползва от вас и да ви използва, значи няма на къде повече. Няма, но как разбира се, вие можете сами да си прецените. Така че това беше вариант номер едно. Надявам се да ви е резонирал. А ако не, може да видите някои от другите варианти, може да дадете повече от един вариант. И така. Това беше ридинга. Така, вариант номер едно. Казах номер едно. Исках да кажа номер 2, група номер 2. Може да сте гледали вариант номер едно. Може да идвате оттам. Или може би искате да го гледате. Може да има нещо за вас.
за някой от вас. Така, хайде да видим какво се случва с вас в любовта. Ето това карта съм ви изтеглила. Чакайте. Тези хубавите големите, които миришат много готино. Вие не можете да ги усетите, но аз ги усещам. И миришат много хубаво. Ще ви изтегля една от не една, 4 ще ви изтегля. От сексуалните карти, които няма да ви показвам, защото ще ми... Сигурно ще ми махнат видеото, защото те са голички. Ще ви изтегля няколко карти, но първо да започнем с тези, които са тук. Да, вие имате нещо общо с група номер 1, защото ето тази карта, така ще я закрия, ето тази карта беше в миналата група. Иначе другите ви карти са наобратно. Аз лично смятам, че в сексуалното и любовното тесте, когато картите излизат наобратно, означава, че има известно страдание в връзката. Възможно е за някой от вас да ме питате за ваш бивш. Или ако не е за ваш бивш гадже, за бившо гадже, някакъв интерес, който е от миналото. Чакайте пак да видя тази карта. Някой, който вече сте пуснали да си отиде, възможно е този човек да има буквите С или М или инициали СМ или нещо подобно, но вие вече сте пуснали този човек да си отиде. Просто ретроградния Меркурий явно ви изтласква. И лекуване. Също знаете ли какво? Това човек, който сте пуснали да си отиде, после сте се лекували от него, имали сте изключително романтична връзка и сега не знам, за някой от вас този човек в момента вие го пускате да се върне в живота ви, за други от вас вие тъкмо сте го пуснали или сте го пуснали в близките месеци, седмици и нямате намерение да го вършите обратно. Но за тези от вас, които имате намерение да си върнете този човек или този човек се връща в момента при вас, знаете, че той има сериозни намерения. Всъщност ще ви изтегля таро още сега, защото ми стана интересно да видя. С петица жезли. Ето. Вие сте се карали. Вие сте имали спор и сте си казали някакви неща. Тези карти днес просто на който и да гледам на себе си или на някой друг, се излиза сон мечове и императрицата на обратно. Нали, ето. Императрицата на обратно, този човек иска да се върне обратно, защото е видял, че тревата не е по-зелена, когато сте го пуснали. Аз затова казвам, пускайте хората да си отиват да се сетят, че трябва да се върнат. И светът отдолу, аз така много ще я закрия, защото тя е голичка и тази. Да. Не си връщайте този човек. Не си връщайте този човек. Ако историята резонира, че вие сте се карали, той ви е казал някакви много гадни неща и в вас ви се наложи да го пуснете и да се лекувате и сега си го искате обратно, не го пускайте. Не го пускайте, защото всичко изглежда перфектно за вас в момента, в който този човек не е във вашия живот. Някой от вас това нещо се случва, вие те първа сте го пуснали и още ви е малко трудно. Ние да видите ли се вижда? Вижда се. Творческото триединство на човека, възстановете собствената си цялост. Ето, възстановете си собствената цялост, за да видите колко много може да постигнете. Някакъв тук рицар си някакъв там рицар мечове, защото не ви трябва. Вие сте императрицата. Къде е императрицата? Къде е рицаря? То не се връзва, то не е матчинг. То просто не става. Смисъл. За някой от вас в момента се лекувате същото този човек, защото нещата се случили наскоро. Продължавайте активно да лекувате сърдечната си чакра, защото ви сте получавали справедливо за вас ще има, дори да не е точно сега. Ще има. Така. Това беше ридинга. Беше малко по-кратък. Но то пък нямаше. Всъщност,
Искам да видя, не е приключил рейдинга, искам да видя този човек какво говори за вас. Защото този човек говори за вас. Говори за вашия външен вид с висшата жрица, колко добре изглеждате. С глупака говори как планира да се върне. Как планира да се върне. Изпаднаха доста карти, 6 карти изпаднаха. Планира да се върне, да завърти колелото на съдбата, съответно да промени нещата. Но той не планира да свърши тя, може да е тя, не знам. Но въпросният човек не планира да свърши работа по себе си. Не планира да търси проблема в себе си, защо аджиба вие вече не го искате. И тук на дъното седи четвърка пентакли, той човек е обсебен от вас. Той говори как планира да се върне, как вие не може да му откажете, но той не търси проблема в себе си. Той не търси проблема в себе си, той избира да не го вижда. Иначе той човек, аз като цяло не виждам да говори. Не, говори лоши неща за вас. Знаете, че е казал, че се правите на недостъпни, като сте го напуснали. Смисъл надалече от тая йо. Така, добре, вече това беше. Група номер 2, надявам се да ви е резонирал. Надявам се да се справите с този човек, всичко да е наред. Това беше ридинга, може да изгледате група номер 1, защото мисля, че има съобщение за вас. И да, това беше. Така, вариант номер 3, здравейте. Това е ридинга за вас. Така, ще ви изтегля една голяма любовна карта, която ще говори за основното състояние на любовния ви живот в момента. Ето така изглежда. Сега искам да ви изтегля и няколко сексуални карти. Те реално не са любовни, те са сексуални. Които няма да ви показвам, защото са голички. На тяхто... Всъщност така. Да, няма да ви показвам, вие горе-долу ще успеете да ги видите. Те буквално излизат едни и същи карти. Тая карта във всяка една група излезе. А тази карта излезе и в втора група. Така че гледайте, ако искате гледайте всичките групи. То така не че горе-долу си пасва. Така не че горе-долу си пасва. Само ще взема тази карта, за да я видя отблизо. Да, този ретрограден Меркурий, хора от миналото, бла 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 бла. Някой ви звъни и ви търси обратно. Дори да не го прави в момента, може да е зодия Стрелец. Дори да не го прави в момента, ще го направи изключително скоро, тези дни. Само не се обсебвайте от тази мисъл, защото не е много хубаво, но търси ви обратно. Човек, от който сте физически сте продължили напред, обаче честно да ви кажа, ментално сте се подсещали за този човек от време на време и ми се допи вода, може да не пиете достатъчно вода. Трябваше да се лекувате от този човек, той има сериозни намерения, само че не знам колко му се получават сериозните намерения. И я да видя вашата карта, ето я. Чисто намерение не гледате в правилната посока. Я малко таро карти да ви извадя. Да видим те какво ще кажат. Кралица мечове. Я да видим още. Кулата на обратно. Щица жезли. Това беше и в другите групи. Просто моля ви, изгледайте всяка една група, ако ви се занимава. Така. Не е толкова лошо, честно да ви кажа.
А, не знам, аз не знам къде да започна. Мисля, супер. Намеренията на този човек са супер сексуални към вас. Разбирате ли? В смисъл, това са. Но тук са му намеренията. Нищо повече, може би. Макар че да ви кажа, той няма намерение да ви нарани, но наистина нещата опират до външен вид просто. До секс опират. Тук ще има мъже, които ще бъдат зодия стрелец, които звънят отново на човек, от който ще се продължи напред, ама не баш. И да знаете, че ако го правите, си прегледайте много внимателно намеренията. Те от вас, които се търсят в момента някой от миналото или мислят да го направят, изчистете изключително много намерения, защото си предизвиквате отвратителна карма. Защото все пак жените, които гледат това, тези, които ще бъдете търсени, не, защото не е задължително. Може да търси жена, но тези, които ще бъдете търсени, вие излизате като кралица мечове, в смисъл изключително огнена енергия. Обожавам тази карта, просто това е моята любима карта. И вие няма да търпите простоти. Аз съм сигурна. И този човек, ако си мисли, че може да предизвика някаква неприятна кола във вашия живот, просто му се застреля. Защото вие няма да го позволите. И за вас не се притеснявам. Аз се притеснявам за те от вас, които са в другата част на историята, които търсят някой. И сега, затова ще ви прочета точно значението на тази карта, тук от книжката, с която тя върви. Чисто намерение да гледате в правилната посока. Помислете дали това, което искате, наистина е важно за вас и да следвате желанието на някой друг. Изчистете себе собственото си намерение. Появата на тази карта показва, че има нещо неясно по отношението на намерението ви. Поради тази причина събитията не се случват по начина, по който очаквате. Това е смисъл. Аз не мисля, че на вас ще ви достави удоволствие. Не сега говорим за тези вас, които искат да потърсят няколко иначе. Вече са решили, че ще го направят или вече са го направили. Пак казвам, зодия стрелец, везни има тук. Не знам, няма значение. Внимавайте какви са ви намеренията. Изчетете си хубаво намеренията. Защото няма да ви се получи. Аз не мисля, че вие конкретно искате да накарате някой да се чувства зле. Вие по-скоро не... Не знам сега как да го кажа. Избягам ми думите. По-скоро не сте сигурни какво искате. Помислете си хубаво какво искате. И с някой от вас ще ви се отрази изключително добре всъщност да поддържате активна връзка. За да може, в смисъл активни отношения да излезете с този човек и така нататък, за да можете да станете по-сигурни във вашите намерения да разберете всъщност какво искате. Защото може да имате хубава връзка между другото. Да, защото вие, честно да ви кажа, тук обръщам тази група повече не към тези от вас, които ще бъдат потърсени, към тези от вас, които търсят някой. Свършихте работа по себе си, защото буквално в човека, който харесвате, вие не виждате абсолютно нищо нередно. В смисъл, имате чувството, че каквото и да направи този човек, вие няма да го видите като нещо, като грешка, като нещо лошо. Затова искате да сте в една добра форма за тях, защото знаете, че те го заслужават. Да, за някой от вас ще резонира, че сте се карали с този човек. Дявола наобратно. Честно да ви кажа, аз не мисля, че тук става въпрос за някаква супер сериозна връзка. В смисъл, аз преди малко казах сериозни намерения, обаче за повечето от вас ще резонира, че това е една изключително стресна и забавна връзка, но пък не е чак толкова сериозна, което за някой от вас може да е точно това, което на вас ви се ще, така че... Що не е смисъл? Да, вие си знаете всъщност, сега не е нужно аз да ви казвам, вие сами може да си прецените. И да, това беше
ридинга, група номер 3. Надявам се да ви е харесва, надявам се да ви е резонирал и да се чувствате добре, след като сте го гледали. И да.